Премиерът Димитър Главчев отбеляза, че мигрантският натиск е намалял с 70%. Това е било и едно от условията, които страната ни е трябвало да изпълни. Че сега беше отчетен много сериозен напредък и го каза австрийският министър на вътрешните работи. Казвам, отчетен е напредък и пак ви припомня за аплодисментите на края на пресконференцията на еврокомисар Йохансон. Така че към момента всичко върви по план. Чисто технически се работи вече по проекторешението за пълноправното членство на България и Румъния. Да, в тези 6 месеца ние ще изследваме средата за сигурност с контрол, който ще бъде на контрол, който извършват и който в момента практикуват колегите от Германия и Австрия по техните вътрешни граници. Така че той ще бъде извършен на база на анализа на риска и няма да бъде този контрол, който е сега в момента. Така че в този период 6 месеца ние ще изследваме дали ще настъпи някаква промяна в средата на сигурност, така че да вземем допълнителни мерки. След официалното ни приемане и в сухопътния Шенген, мерките не спират, а ще се засилят още, категоричен е Димитър Главчев. Тези действия ще бъдат в посока на това да не се изкриви модела на мигрантския поток вследствие на отпадането на граничния контрол, така че той ще бъде сериозен, не в вида, в който е сега, но ще има контрол, за да се следи каква е тенденцията и да може да се реагира своевременно. Включително ще има и 100 души, които ще отидат на българо-турската граница, пак в същия състав, в Унгария, Австрия, Румъния и България. 2400 са и сега тези, които се грижат за сигурността на границата, така че 100 души винаги са от полза, но пак да подчертаем и мерките, които взимахме ние, увеличихме числеността на граничните полицаи с 1200 души, бяха закупени високопроходими машини. На 7 октомври премиерът, министърът на отбраната, министърът на вътрешните работи и директорът на гранична полиция, главен комисар Антон Златанов, извършиха проверка по земя и въздух на наземното възпиращо съоръжение на българо-турската граница, заради сигнали, че оградата е компрометирана. Проверката не е установила нищо притеснително.